Добро утро, с новините в 8. След час започват консултациите при президента Румен Радев с политическите сили в 47-я парламент, преди той да връчи първия проучвателен мандат за съставянето на правителството. Разговорите в президентството ще бъдат в два последователни дни. Днес срещите с представители на Продължаваме промяната, ГЕРБ, СДС, ДПС и БСП за България. БНТ ще излъчи консултациите на живо. Ще можете да ги проследите и на сайта ни bntnews.bg. Учениците се връщат в клас до вторник. Според готовността на училищата може да се възстанови присъственото обучение на всички ученици. Децата ще се тестват веднъж седмично за COVID, а учителите и непедагогическият персонал два пъти седмично. Това ще става в първия присъствен ден за съответната седмица. Щадящите тестове за този понеделник са осигурени. Образователният министър Николай Денков съобщи вчера, че около 60% от учениците ще се завърнат в класните стаи днес. За това е получено съгласие от родителите им или децата имат зелен сертификат. След взломна кражба на магазин в София са задържани трима души на Очи по света и у нас. След преследване с полицията на входа на Христо Ботев е бил задържан и четвърти участник в групата, който пазел крадците с друга кола. При преследването няма пострадали служители на реда. По неофициална информация, групата е обрала с взлом няколко магазина на телекомуникационна компания и верига за техника в столицата. От света коледна снимка с оръжия предизвика вълна от гняв и недоволство в САЩ. Конгресменът от Кентъки Томас Маси публикува в Твитър фотография със семейството си, като всеки от тях държи оръжие. Фонът е коледна елха, а посланието весела Коледа, дядо Коледа, донеси патрони. Това се случи само дни след като 15-годишен ученик откри стрелба в гимназия в щата Мичиган и уби 4 тинейджери, рани още 6 и един преподавател. Проява на изключително лош вкус, така определиха случилото се повечето от потребителите в Твитър. Маси беше критикуван както от свои съпартийци, така и от представителите на Демократичната партия. Имаше обаче и потребители, които приветстваха коледното послание. За няколко минути Западна Антарктида потъна в мрак. Причината – пълно слънчево затъмнение. В момента на най-южния континент е така наречения полярен ден. Светло е от средата на октомври до първите дни на април. Заради изравняването на Луната, Земята и Слънцето в една линия обаче, за кратко ледения регион потъна в мрак. Затъмнението беше пълно само тук. Частично скриване на Слънцето можеше да се наблюдава още в Южна Африка, Чили, Нова Зеландия и Австралия. Днес отбелязваме Николден. 194 000 са имениците, но освен тях празнуват и бургазлии. Свети Николай Чудотворец е покровител и на банкерите, рибарите и мореплавателите. Честит празник! Останете, за денят започва и Христина Христова. Следващата емисия по света и у нас е в 9.